all the bananas to cut.
Това е жив, включително е за конвертачите. Шейки след 3, 2, 1.
dagas kulle retta. Okej. Upp. Идеята беше да отида само до магазина. Обаче е толкова приятно. Ще едно 10 минутно отклонение до парка. Може би няма да е чак толкова зле. Е, добре дошло. Глядам се телефона да не се ме нападне. Thank you.
ще се върна. Къде ще мина на връщане? Светих се. Ако реши да мина през центъра, ще трябва да стаза от колелото. Иначе глобата е 50 евро. Вижда се по-зле, отколкото предполагах. Охо! Тук батките! Дай да напомпим мускулите! Ага, някакво бърз с мотори тук. Танка! Тук са положили кабели за тарабите в ляло. И са им сложили гумено уплътнение, че да не минаваш точно през кабелите. Красива гледка. Уууу, 25 минути. Ай, стига толкова се. Ще мога да се.